Viaje, usted veteme de huevo arriba, usted veteme. Aire, viaje. Viaje. Putin, veo tan. Vovata. The son of Victor. На Виктор сина. He is son of David and the white. Парива майко. Hey, Boba. Tío, go in the water. Тие е водата, Вовка, айде. Не ме следи. Тук. Ей, мами ковна. Я. Дали си намера пувката? Да си я следа през камерата. Кълвели ми, гледай внимателно, че аз зяпам тук и не виждам нищо. Търся си плувката на обектива. А, ето ми е пъвката. Ама нещо е да ми кълбе. Супичката отива да ги притеснява, гледай.